Имате ли амбицията, че правите модерен театър? Аз нямам дори амбицията, че правя точно театър. Правя това, което на мен ми е интересно. Това казах и на актьорите, когато започнахме първата репетиция. Това представление искам да стане такова, каквото ми се искало винаги като отида на театър да гледам нещо такова. И това беше Динамично, и динамично, искам да ми е интересно, искам да не скучая. да ви ангажира съзнанието през Да, цялото време. да е интелигентно, забавно, а не клоунада и да ми показва, че трябва да ми е смешно, а да не ми е смешно. И в този смисъл търсихме някакво по-различно чувство за хумор. И това беше за мен, да се каже, винаги центъра на това. Всичко, което в някакъв момент ми се струваше, че може леко да ми е досадно на мен като зрител, просто го махах. И какъв е призивът на този спектакъл? Какво се опитвате да внушите призив. Нищо не на искам да зрителя? внушавам. Във всичките си представления до сега съм се пазил от това да давам морални оценки, съвети на хората. Просто мен ме интересуват някакви проблеми от живота и аз се занимавам с тях така, както ги виждам, както ги разбирам, както ме вълнуват. И в този смисъл то не трябва да има послание. То е като да излезеш на улицата и да срещаш различни хора с малко по-широко отворени очи и да започнеш да виждаш какъв живот живеят те, какво става. И естествено, че се съпоставаш, нали, някои неща се надсмиваш, други неща ти стават тъжно, но но никой не ти дава изводите. Никой не ти казва какво трябва да мислиш и аз не мисля, че съм човек, който, както не обичам аз, когато гледам театър, да ми казват, нали, това е, това и това е това. Мисля, че съм достатъчно интелигентен да преценявам сам каквото виждам и разбирам.